Днес имате ден на отворените врати. Колкото знам, за пръв път провеждате подобно събитие. Чия беше идеята? Идеята всъщност беше моя, колкото и нескромно да звучи. Като менеджер по отбор на персонал, целта на събитието е да популяризираме дейността на компанията в България, тъй като тя не е позната на пазара на труда, е позната единствено на застрахователния пазар сред професионалистите в тази област. До сега компанията беше много малка, малко представителство, а в момента AG се разраства. За последните 6 месеца успяхме да наймем 100 човека, като плановете на компанията са до края на следващата година да наймем още около 500 човека. И с това да бъдем един от големите центрове за споделени услуги в София. Globally, AIG continues to look for ways to service our customers better and faster. And one of the ways to get there is to consolidate work into world-class operations centers like the one we are building in Bulgaria. From here, we have a professionally managed operation, we have world-class talent to provide that customer service, and here we can also maintain the costs at a competitive base compared to the fragmentation if we left the work in the multiple countries in smaller pockets. So this is all about servicing AIG's customers better, providing those services in a cost-efficient way, and making sure that we continue to exceed our customer expectations. AIG globally has built multiple shared service centers in other parts of the world. This is our first in Europe, and the reason why we're here is we have great talent in Bulgaria and great language skills. So now we can service multiple European countries in their home languages rather than with a common language like English. Здравейте! Здравейте! Как научихте за днешния ден? От вашия сайт прочетох и разбрах за срещата. В процес съм на търсене на работа и преглеждах сайта на Job Tiger и видях всъщност оттам обявата. Какво очаквате като цяло от днешния ден? Ами да науча в подробности доста повече за дейностите, с които се занимава AIG и ако е възможно да се присъедини към вашия екип. По-скоро науча повече неща за компанията и за самия проект като цяло. Идвам така с много положителна нагласа. Харесва ми, когато компании дават възможност на моите хора да дойдат, да видят нещата, да бъде разказано за компанията. За деня сме планували много интересни неща. В началото ще има една презентация, на която ще им разкажем за компанията световен мащаб и за това какво сме направили до сега в България и какво предстои. Ще разделим групата на няколко малки подгрупи и те ще направят обиколка на офиса, ще се срещнат с нашите служители, ще разберат в детайли какво те правят. След това, естествено, ще има кратка почивка, кафе, пауза и ще завършим деня с една сесия въпроси и отговори, където ще има възможност хората да зададат своите въпроси към нас, а и ние ще зададем няколко въпроса към тях. Мисля, че ще имаме много добър и много успешен ден. В интерес на истината вече видяхме, че запълнихме максималния лимит от хора, които можехме да приемем. За съжаление, трябваше да откажем на няколко десетки души, които не успяхме да приемем, но за тях ще организираме второ такова събитие. Да следят aig.com, нашия корпоративен уебсайт, за повече новини от нас. Деня беше много по-затворен за мен, тъй като имах възможност да се запозная с така обстановката, голяма част от екипа. Те си споделиха и не само на хартия какви са им задълженията, ами и реални ситуации, с които се сблъскват ежедневно. И беше интересно да видя и човешката страна на нещата. Всъщност останах доста приятно изненадана и събитието надмина всичките ми очаквания. Разбрах доста повече неща, отколкото съм очаквала, че компанията се занимава. С най-голямо впечатление останах, че компанията отделя голямо внимание, освен както на своите клиенти, така и на своите служители и се старае да поддържа една доста приятна работна обстановка. Абсолютно всички са много въодушевени, усетиха положителната нотка във всеки един човек, всеки един служител, който дойде и презентира нещо. Всички са доста приветливи, стараят се да покажат всичко по най-естествения му начин. И съответно има ефект наистина, хората са привлечени.
Иначе самата организация беше много добра и подбор на хората, които да правят презентацията, хареса ми, доволна съм и определено така, желанието ми да се присъединя към екипа, ако има такава възможност, се засили. We had a great turnout and we had very high quality candidates who were motivated, interested in AIG and clearly knew what they want from their careers as well also what AIG can offer for them as well. AIG is here, we are here to stay. We are a great company to work for. We can offer multiple career paths for all of the applicants. We have a lot of openings coming up, as you can imagine, 350. And in that, we will have openings for the staff level, for supervisors, for managers. We'll have project roles, training roles, and then of course the customer service roles. Here you get exposed to the international business landscape. You get exposed to different countries and different cultures as we conduct the business and service those customers. As I said, AIG is a truly global company and a truly a great financial services company and foremost an insurance company. So we are here to make business happen, enable people to meet their daily objectives, enable businesses to meet their objectives, and yeah, there couldn't be a better place to work for in Bulgaria, in my opinion.